Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел ще представи пред евродепутатите резултатите от извънредното заседание на Европейския съвет. Кои са акцентите, очаквайте след секунди в емисията. 283 са новите случаи с коронавирус у нас, като повишението на процента на заразените е около 7,6% от общия брой изследвани. Броя на вирусоносителите е много по-голям от това, което се открива. То е съвсем естествено. Горе-долу е около 5% от населението. Руският опозиционер Алексей Навални коментира в видеоинтервю, че е бил отровен, защото руските власти са видели в него заплаха преди парламентарните избори. Добър ден! Това са обедните новини по света и у нас. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел ще представят днес в Европарламента резултатите от последната среща на върха на европейските лидери. Европейският парламент дебатира снощи по темата за върховенството на закона и основните права в България. Очаква се в четвъртък евродепутатите да гласуват резолюция по темата. Още за дебата за България ще разберем сега от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова. Добър ден! Добър ден от Брюксел. Интересен дебат, който предизвика повече емоции в България, отколкото тук в Брюксел, защото залата снощи беше почти празна. Но въпреки техническите проблеми се получи интересна дискусия, най-вече между българските евродепутати. За какво точно спориха те и какво казаха и колегите им от другите държави, вижте в репортажа. Технически проблеми с микрофоните съпътстваха близо едночасовия дебат за върховенството на закона в България. Това не попречи на размяната на остри реплики в залата. Лидерът на групата на Европейската народна партия Манфред Вебер защити Бойко Борисов и правителството. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Критиките към България дойдоха от групите на социалистите и демократите, на либералите, зелените и крайната левица в Европа. Днес гласът на българските граждани вече се чува ясно в цяла Европа. Това е глас, който призовава за незабавно връщане на принципите на върховенството на закона и демокрацията в страната. Румънката Рамона Стругаро заяви, че в България се потъпкват върховенството на закона, демокрацията и европейските ценности. Големи имена сред някои от политическите семейства тук подкрепиха господин Борисов и екипа му и искам само да ви попитам, знаете ли кого подкрепяте? Защото подкрепяте една внимателно оплетена мрежа от хора, които са обект на сериозни обвинения за корупция, пране на пари и измама с европейски средства. И една система, която потъпква върховенството на закона, демокрацията и европейските ценности. Виждала съм как полицията влачи жени и снимки на деца напръскани с сълзотворен спрей. Това ли е защита? Сигурни ли сте, че това искате да подкрепите? Ирландката от крайната левица Клеер Дейли попита Европейската народна партия, защо евродепутатът Радан Кънев не е получил възможност да се изкаже по време на дебата. Зеленият германски евродепутат Даниел Фройн призова за спиране на европейското финансиране за страната, за да не отиват евросредствата в ръцете на корумпирани политици. Еврокомисарите Вера Юрова и Дидие Рейндърс представиха позицията на Еврокомисията и изводите от доклада за върховенството на закона в държавите членки. Юрова отново подчерта, че механизмът за сътрудничество и проверка продължава да работи. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Никога не е ставало дума просто за отмятане на задачите. Искаме да видим резултатите и устойчив ефект в българското правосъдие, борбата с корупцията и организираната престъпност. Преди дебата за България пред сградата на Европейския парламент в Брюксел имаше два протеста, организирани от Да България и професор Велислав Минеков от отровното трио.
Днес работата на Европейския парламент в Брюксел продължава. Председателите на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и на Европейския съвет Шарл Мишел ще осведомят европейските депутати за резултатите от последната среща на върха, на която европейските лидери се разбраха да наложат санкции срещу Беларус. Благодаря ти, Десислава Апостолова от Брюксел. 283 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас при направени 3713 PCR теста. Това е значително повишение на процента на заразените, около 7,6% от общия брой изследвани. Процент над 7 не сме регистрирали от 3 август. Най-голям брой нови случаи има в София 62 и Пловдив 40. Около 5% от хората в България са носители на коронавирус. Това заяви доцент Спас Спасков в Денят започва. Според него вглеждането в определени групи изкривява информацията. По-високият брой заразени напоследък се дължи до голяма степен на това, че се правят тестове предимно в рисковите категории. Преди се вглеждахме много в служителите в лечебните заведения. Сега се вглеждаме страхотно много в училищата. Всъщност и на едното и на другото място вирусоносителите ще бъдат приблизително толкова, колкото е за населението като цяло. Очаквам такъв пик поради това, че голяма част от хроничните заболявания ще се отключат и болниците отново ще поемат истинската си функция да лекуват всички болни, а не само да се концентрират върху едно заболяване. Успоредно с това, при всяко положение ще се появи проблема с стандартната грипна епидемия. Американският президент Доналд Тръмп напусна медицинския център Уолтер Рийд след 3-дневен престой за лечение от COVID-19. По думите му, той е готов да работи отново и заяви, че скоро ще възобнови предизборните си изяви. Опонентът му, претендентът на демократите за Белия дом Джо Байден, заяви, че държавният глава е отговорен за заразяването си. Още за изявите на Тръмп и как лекари коментират заболяването му, вижте в следващата минута. Като сцена от екшен филм. Такова беше завръщането на Доналд Тръмп в Белия дом. Той слезе от хеликоптер и се качи на балкона на входа на сградата. Там демонстративно махна маската си и позира пред медиите. По-късно се появи кратко видеопослание, в което Тръмп заяви, че се чувства по-добре от преди 20 години. Благодари на лекарите и добави, че хората не бива да се страхуват от коронавируса. Не му позволявайте да доминира. Не разрешавайте да превземе живота ви. Имаме най-великата държава на света. Завръщаме се. Връщаме се на работа. Ще бъдем на първа линия. Като ваш лидер бях длъжен да го направя. Знам, че е опасно, но трябваше. Заставам отпред. Водя. Никой друг не би направил това. Натрупали сме знания, имаме медикаменти, идва и ваксина, добави още Тръмп. Личният му лекар Шон Конли каза, че президентът все още не е на 100% здрав, но подкрепя решението му да се върне в Белия дом. Конли обаче отказа да даде информация, отрицателен ли е тестът на Тръмп за COVID-19. Случаят с разболяването на президента смути медицинската общност в Съединените щати. Фактът, че президентът е приемал ремедисивир и дексаметазон, говори за това, че неговият случай не е бил лек. Това е ясно и защото той беше прият в болница и е подлаган на кислородна терапия. Два са изводите. Първият, Тръмп е добре, което е страхотно. Радвам се, че се оправя. Но вторият, ние все още не получаваме цялата картина, цялата информация от медицинския му екип. На сайта на магазина за сувенири на Белия дом се появи нов продукт. Монета с надпис «Президентът Доналд Тръмп победи COVID». Стойността на сувенира е $100, а доставката ще бъде възможна от 14 ноември. Един от 10 души по света се е срещал с COVID-19. Това показва данните на Световната здравна организация. Задава се сложен период, болестта продължава да се разпространява. Това са заключенията на експертите. В момента най-сериозно положението в Европа, докато в Африка има лек спад на случаите. Рискът за голяма част от населението по света продължава да бъде голям, предупреждават експертите на Световната здравна организация. Осреднените данни, с които разполагаме към настоящия момент, показват, че около 10% от населението в световен мащаб може да се е заразило с вируса. Това зависи от държавата, от селския или градския район. Варира сред различните групи. Но това означава и, че по-голямата част от хората по света са в риск. COVID-кризата започнала преди 10 месеца не показва признаци на затихване. Редица държави вече се борят с втората вълна на заразата. Сред най-засегнатите са Франция и Великобритания. В Париж при строги мерки
работят само ресторантите и пекарните, баровете и нощните заведения ще останат затворени през следващите две седмици. Освен за осложненията около COVID-19, британските здравни експерти предупреждават за цунами от отложени операции. В Испания общият брой на новозаразените надмина 800 000 души. Мадрид остава под пълна карантина. Антирекорд и в Русия. За ден бяха регистрирани близо 10 900 нови случая. В следващите няколко дни Шотландия се очаква да реши дали да въведе по-строги мерки в борбата с разпространението на коронавирусната инфекция. Ирландия отхвърли препоръките на главния си здравен инспектор за пълна карантина, като обеща в замяна да затегне действащите рестрикции. В Киргизстан беше направен опит за незаконно вземане на властта. Това заяви президентът на страната Сооронбай Жээнбеков. Днес той ще се срещне с представители на всички 16 партии, участвали в парламентарните избори на 4 октомври. Жээнбеков не изключи възможността вотът да бъде анулиран. След обявяването на резултатите, според които едва 4 формации са минали 7%-ната бариера, а в страната избухнаха протести. Опозицията обвини властта, че е използвал ресурсите си и е подкупвал избиратели. Демонстранти окупираха сградата, в която се намира парламентът и администрацията на президента. През нощта се стигна до сблъсъци между протестиращи и полиция. Ранени са най-малко 190 души. Напрежението в столицата Бишкек продължава и тази сутрин. Сформиран е координационен съвет за преговори с властта. Руският опозиционен лидер Алексей Навални коментира тази сутрин, че според него е бил отровен, защото руските власти са видели в него заплаха за тях преди парламентарните избори в страната следващата година. Той каза това в първото си видеоинтервю, дадено за руски журналист-блогър след изписването си от болницата Шарите в Германия. Критикът на Кремъл съобщи, че възстановяването му може да отнеме още 2 месеца. И отново у нас детски добавки без подоходен критерий. Така всички родители на деца до 18 години ще имат право на месечна подкрепа от държавата. Предложението е на социалния министър Деница Сачева. Ако бъде прието, ще струва на хазната около 400 милиона лева за 2021 година. Това беше практика в България, която беше премахната с подоходния тест. В момента смятам, че е много по-справедливо това, защото виждаме и чуваме различни гласове по тази тема. Редно е да има една социална помощ, която не разделя хората, а която по-скоро ни сближава всички заедно. Прекалено много неща ни разделят напоследък. Нова система за прием в детските градини предлагат от столичната община. Целта е да се избегнат злоупотребите с адресните регистрации и предимство да имат децата, които живеят в района на детското заведение. Новата точкова система е публикувана в интернет и е отворена за обществено обсъждане до 18 октомври, преди да влезе за обсъждане в столичния общински съвет. Промяната е в допълнение на приетите през 2018 година правила за прием. Точките за адрес да се получават съобразно продължителността на обитаване на този адрес. Взето решение да се премахне точката за ясла, като ще има 2 години гратисен период за ползване от родителите, които вече са я получили. Новата промяна предвижда 4 точки за постоянен, 3 за настоящ адрес и 2 точки за кандидатстване в района на градината. В идеалния случай с 6 точки ще се класират деца, които трайно живеят в района на градината, като по искане на родителските организации, преценено с нашите юристи, сме предвидили промени на адреса, било постоянен, било настоящ на територията на общината, да не се смятат за промяна на това обстоятелство. Тоест, родители, които си имат постоянен адрес на територията на столична община, дори да са си сменяли адреса, ще могат с него да си кандидатстват и добавяйки 2 точки за избор на градина близо до настоящ или постоянен адрес, ще могат да получат максималния брой точки. Прокуратурата поиска от Елена Динева да остане в ареста. Мотивът – имало опасност да укрие културно-историческо наследство и по този начин да попречи на част от разследването. Ако остане на свобода, искането ѝ е, гаранцията е да е 1 милион и 500 хиляди лева. Подробностите сега от Иво Никодимов. Добър ден! Добър ден. Прокуратурата се аргументира с това, че все още продължава изземването на културно-исторически ценности, както от дома на Елена Динева и Васил Бошков, така и от офисите на Нове Холдинг. В същото време пък защитата казва, че Елена Динева не може да плати дори и половината от гаранцията, която вече е определена от 750 000 лева, тъй като всичкото имущество било запорирано, тя нямала възможност да прави абсолютно никакви сделки с писмо на ДАНС и на прокуратурата до
нотариусите и в същото време доходите ѝ били изключително скромни, а единствената банкова сметка, с която разполагала, имала минимални парични средства по нея. Какво ще реши съда, предстои да видим в следващите минути. Благодаря ти, Иво Никодимов. Започна ремонтът на първите 12 км от магистрала Тракия. Под допълнителен и ограничителен режим е участъкът между 156 и 168 км в посока Бургас. От тази сутрин трафикът е отклонен двупосочно в платното към София. На място е Нели Ангелова. Нели, здравей! Срещат ли затруднения шофьорите, които пътуват по магистралата? Добър ден! Ние се намираме точно на 156-ият километър на автомагистрала Тракия, а зад мен виждате точно мястото, на което пътуващите в посока Бургас се отклоняват и всъщност движението в съседното платно вече се осъществява двупосочно. Трябва да кажем, че за ремонтните дейности е сигнализирано сравнително доста рано. Има указателни табели, които посочват, че има строителни дейности на 2 км от мястото, а също така има поставени и ограничения за скоростта. Те започват от 110 км, преминават през 90-70, а на мястото зад мен автомобилите вече би трябвало да се движат с 50 км в час. Също така на 2 км от това място забелязахме, че имаше и полицейски патрул. В момента виждате, че трафикът се осъществява нормално, въпреки че по статистика тук на ден средно би трябвало да минава по 40 000 автомобила. И, както сега ще видите, голяма част от тях са тежкотоварни автомобили. Това, което трябва да знаят пътуващите още е, че докато трае ремонта, връзката за Плодовитово ще бъде затворена и шофьорите ще могат да слизат от магистралата чак при Чирпан. Освен това, пътуващите до Първомай ще могат да се върнат обратно към Плодовитово, към второкласния път. И малко за параметрите на ремонтните дейности да съобщим сега в момента се работи върху първите 12 км. Това също сте и първия етап от цялата отсечка, която е 52 км. А ремонтът на всички 52 км ще струва 89 милиона лева. Благодаря ти, Нели Ангелова, за ремонтите по автомагистрала Тракия. Столичната община започна дистанционно измерване на емисиите, които отделят автомобилите. Още за инициативата ще разберем сега от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Измерването се осъществява в реално време и не е необходимо автомобилите да спират, а проверките ще продължат в следващите 10 дни при необходимите и благоприятните метеорологични условия. Самата проверка отнема секунди, а важно уточнение е, че глоби на нарушителите не могат да бъдат налагани. Собствениците на автомобилите, които замърсяват, получават предписание да се погрижат за превозното средство. Локацията тук до Цариградско шосе, по думите на хората, които правят измерването, е като златна мина, тъй като от тук минават много превозни средства и в добрите дни има по 5000 автомобила. Още за проверките вижте. Както виждате, тук има, в този конус има разположена камера, която снима номера на автомобила, след което, когато автомобила мине през линията на тези две устройства зелени, всъщност се извършва спектрален анализ с инфрачервени и ултравиолетови лъчи на емисиите, които излизат от азбуха на всеки един автомобил, всяко едно превозно средство. Анализът до момента показва, че старите автомобили замърсяват повече, а подобно измерване е имало преди 3 години, през 2017 година. От данните събрани тогава беше отчетено, че 6% от измерените автомобили допринасят за над 20% от замърсяването. Благодаря ти, Цанка Николов, за дистанционното измерване на емисиите, които отделят автомобилите в София. А във Варна започна ремонтът на опасен подлез до едноименния стадион в града. Всеки ден десетки варненци са принудени да пресичат с риск за живота си булевард Васил Левски, който е един от най-натоварените. За ремонта на подлеза има стотици коментари в социалните мрежи, за начина, по който той се прави и дори за материалите, които се ползват. Сега, пряко от Варна, с подробностите включваме Петя Иванова. Добър ден!
Здравейте! Намирам се до един от подлезите на Варненският булевард Васил Левски. Повече от 10 години тук съоръжението не можеше да се ползва, защото беше в окаяно състояние. С изпочупени стълби, с падаща мазилка, с провиснала арматура, без осветление. А дори вътре имаше и търговски обекти, които не функционират от години, но вътре спяха клошари. Затова хората се страхуваха да минават през подлеза и предпочитаха буквално с риска за живота да пресичат 6-те платна на изключително натовареният булевард, за да стигнат до отсрещната спирка. В близост има училища, има също така и детски градини. Затова много пъти родители организираха подписки с искане по-бързо тук да приключи ремонтът. Това обаче не се случи, защото обектите, които са вътре в подлеза, са частна собственост и това предизвика спорове съдебни между общината и собствениците. В крайна сметка тук ремонтът започна, който толкова дълго време беше чакан от хората, но сега пък те се притесняват дали той ще бъде направен наистина качествено и дори в социалните мрежи коментираха дали материалите, които се използват, са наистина подходящите за този случай. Защото хората си спомнят само преди дни, че провисна покривът на едно подобно друго съоръжение, което се намира съвсем в близост до делфинариумът в града. Какво повече обаче обясни заместник кметът на община Варна, инженер Христо Иванов, чуйте. Ние предприехме действия за изграждане на една преградна стена от Ламарина, която всъщност да обезопаси и да ограничи достъпа на хора вътре в частните обекти. А сега започнахме и ремонт в тази част, която е достъпна за общината. Всички ремонти, които правиме, максималната цел е да махаме облицовки, предмети, които имат застрашаващ характер. Всички обекти, които се изпълняват, съответно минават под зоркия поглед и наблюдение от страна на инвеститорския контрол. Това, което още инженер Иванов обясни, е, че фибранът, за който всъщност стана въпрос в социалните мрежи и който е поставен близост до стълбището, всъщност има за цел просто като един вид облицовка и декорация и той не създава, няма да създаде абсолютно никакви проблеми, както предположиха хората. В крайна сметка той обеща, че ще бъде засилен контролът върху съоръженията в целия град, а ремонтът на този подлез се очаква да приключи до края на месеца. Петя Иванова за ремонта на опасния подлез до стадион Варна. Благодаря ти. С 30% се увеличи броят на студентите в Югозападния университет на Неофит Рилски през тази учебна година в сравнение с миналата. Най-предпочитаните специалности и тази година отново стават право, психология, специалностите от Стопанския и Педагогическия факултет на университета. За повече от специалистите в университета учебната година започна присъствено при строго спазване на предпазните мерки срещу разпространението на коронавируса. По-голям интерес от младите хора тази година има към педагогическите специалности, за които такси не се плащат. А това са педагогика на обучението по техника и технологии, история и география, информационни технологии. Заради стратегическия интерес, Министерството, държавата поема изцяло таксата за студентите по време на цялото им обучение. Само за педагогическите специалности, където броят на студентите е голям, обучението ще се извършва електронно с помощта на различни платформи. Някои въпроси имаме да решаваме и това са въпросите с стажантските практики. Имаме специалности, в които се провеждат практики в социални институции, в педагогически институции. При много стриктно съблюдаване на мерките ще се стараем до една степен да провеждаме и практическото обучение. Надежда Якимова е първи курс и избрала специалността «Връзки с обществеността». Предпочела е Благоевградския университет, защото живее в близкото градче Рила и няма да се налага да ползва квартира. Записах тази специална, защото програмата е много интересна и мисля за бъдеще да се развивам в тази посока. Приложни електронни системи е специалността, която изучавам в момента. Очаквам, след като се завърша, евентуално да получа по-добро възнаграждение. От висшето училище имат готовност да преминат изцяло на електронна форма на обучение в случай, че се наложи. Горещо беше през вчерашния ден. Ще продължи ли топлото време и в близките дни? В студиото вече Владимир Ковачев с повече подробности. Здравей! Здравейте! Действително, температурите вчера бяха необичайно високи за началото на октомври. В София почти 32 градуса, във Велико Търново 35. В близките дни предстои обаче захлаждане. Очакват ни валежи, които поради наличието на сахарски прах в атмосферата ще оставят прашни следи
къде и кога ще вали най-много след малко в прогнозата. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Още актуална и проверена информация ще откриете на bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и на страницата на Посвети у нас във Facebook. Приятен следобед!